Hi, I'm Dmitry Ivanov. Going to do qualification 3 from Belgrade Throwdown Master Division. Сега си на графика. Аз ще кажа 3, 2, 1 старт, тогава фащаш това. Готов? 3, 2, 1, старт! Thank you.
секунда и 30 секунди имаш още. Една минута. Три секунди. Давай, давай още 10. Баща я! Десет секунди, не опускай! Давай, давай! Четири! Три! Две! Край! Малко напред, после. Така, ето така. А то може. Имаш време, Кьо. Това ти има много време. 35 секунди са минали. Вита, концентрирай се, хубаво, брат. Две минути и половина имаш. Двадесет секунди още имаш. Десет секунди. Аре, хуми, така. Имаш минута и половина. Много време. Минута и 15 ми, така. Имаш време. Как искаш ти застане? Само А така. Една минута. Thank you.
20 секунди. Вънко, стойте само. Седи вътре в кадър само. Не, много се умрят рамата. Кажи, но 80 кило успешно. Ей, съксес. Ей, текило. Как е успешно? Нищо. Давай, ще му кажа. Bar 20. 10. Чакай. 20. Ten, 20. Successful lift, 80 kilos.